Вие сте с Посвета у нас в 9. Здравейте! Неносенето на маски в клас ще се наказва само в крайен случай. Това стана ясно от думите на заместник министъра на образованието Таня Михайлова. Студиото на денят започва. Тя обясни, че все още се уточняват наредбата и подзаконовите актове, с които родителите могат да поискат децата да бъдат на дистанционно обучение за определен срок от време. Междувременно, в навечерието на първия учебен ден, в училищата текат последни приготовления за спазване на изискванията на здравното и на образователното министерство. Регионалните здравни инспекции ще правят проверки на случайен принцип или при подаден сигнал за нарушение. Нашето училище е напълно готово да посрещне своите ученици в специалната обстановка с COVID-19. Училището е снабдено с достатъчен брой дезинфектанти. Учениците ще бъдат разделени в два входа. Термокамерата в реално време показва температурата на всеки един влизащ в училището и по този начин така може да установим, ако някой има симптоми. Маските по принцип като изискване и изобщо всичко, което е свързано с здравословните условия, е изискване и от Министерството на здравеопазването. Вие знаете, че ние заедно с тях разработихме насоките, които всъщност вече са до училищата. Но що се отнася до маските, в класната стая не са задължителни. Аз си мисля, че дори и ние трудно бихме издържали 6 часа в една класна стая с маска. И към актуалната картина на разпространение на COVID-19 в страната, която днес показва 163 заразени с коронавирус за денонощието при направени 5090 PCR теста. Според данните на един информационен портал, от началото на епидемията заразените у нас са 17598. В болница са настанени 746 пациенти. Преборилите болестта са с 145 повече за денонощието. В печалната статистика влизат още 4 души. А във Франция бяха регистрирани близо 10 000 нови случая на COVID-19 за денонощие. Това е най-високият брой за 24 часа от началото на пандемията. Постъпилите в болница през последните 7 дни са повече от 2000 души. От тях 371 са в реанимация. Негативният рекорд идва преди днешното правителствено заседание, на което трябва да бъдат обсъдени нови строги ограничения срещу разпространението на коронавируса в страната. У нас при засилени мерки за сигурност, без инциденти и ескалация на напрежението, премина 64-я ден на антиправителствените протести в столицата. Полицията беше организирала КПП-та и проверяваше за непозволени предмети в багажа на протестиращите. Сутринта при претърсване в градинката пред Народния театър бяха открити опасни предмети. Намерени бяха бутилки с запалителна течност, както и такива с боя. 6 души бяха задържани още в първите часове на протеста, но по-късно бяха освободени. 2 от тях са били обявени за издирване, съобщиха от столичната полиция. 3 от лицата са носили забранени предмети, но са отказали да ги оставят. При един са липсвали лични документи. Вечерта демонстрантите включиха фенерите на мобилните си телефони и осветиха площад Независимост. Исканията им остават непроменени. Оставката на кабинета и на главния прокурор. Към полунощ всички кръстовища в София бяха отворени за движение. Депутатите ще разгледат днес промени в закона за бюджета на Здравната каса и на Държавното обществено осигуряване. Промените в бюджета на НЗОК предвиждат касата да може да плаща дейности за минали периоди, отчитани от болниците. Те дават възможност при неосвояване на бюджетните средства за тази година същите да могат да се използват за плащания на надлимитна дейност. Поправките в бюджета на Държавното обществено осигуряване предвиждат минималният дневен размер на паричното обезщетение за безработица да се повиши от 9 на 12 лева от 1 октомври. Това ще засегне около 30 000 души за периода до края на годината. Турция да се върне на масата на преговорите до края на септември или рискува нови санкции от Европейския съюз. С това послание приключи срещата на европейските страни с излаз на Средиземно море, която се проведе на остров Корсика.
Европейският съюз е готов да изготви списък с допълнителни ограничителни мерки спрямо Турция, които да бъдат обсъдени на Европейския съвет на 24 и 25 септември. Това може да се случи, ако Анкара не предприеме стъпки за намаляване на напрежението и не прекрати едностранните си действия в източното Средиземноморие. Около тази позиция се обединиха участниците в срещата на 7-те членки на Евросъюза от Средиземноморския басейн, потвърждавайки своята солидарност и подкрепа за Гърция и Кипър. Напрежението се повиши след като Турция изпрати кораб за проучване за петрол и природен газ на територии, за които претендират Атина и Никозия. Домакинът на срещата Емануел Макрон подчерта, че не става дума за наивност, а волята е диалогът с Турция да се възстанови. Заедно потвърдихме желанието си за диалог и намиране на пътища за постигането на стабилност в региона. Гръцкият премиер на свой ред заяви, че опитът на Турция да раздели Европа ще бъде предотвратен. Кириакос Мицотакис посочи, че Анкара има още време да прекрати проучвателните си дейности. По-рано Турция заклейми като арогантни критиките на френския президент Макрон срещу действията на Анкара в източната част на Средиземно море. Съединените щати отбелязват годишнина от нападенията на 11 септември. Заради пандемията, вместо голяма церемония на мемориала в Нью-Йорк, ще звучат предварително направени записи на имената на жертвите. На мястото на рухналите кули-близнаци все пак ще бъдат допуснати близки на загиналите. Музеят на жертвите на атаките ще бъде отворен за първи път от началото на пандемията. Това се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bntnews.bg. Последвайте ни и в социалните мрежи. Останете с програмата на Българската национална телевизия след секунди и прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Днес ще се задържи предимно слънчево в следобедните часове над планинските райони с незначителна купеста облачност. Ще духа слаб в източна България до умерен вятър от северо-исток. Максималните температури ще са между 27 и 33 градуса, за района на София около 29. По Черноморието ще преобладава слънчево време. Ще духа слаб до умерен вятър от северо-исток. Максималните температури ще са между 25 и 28 градуса, близки до температурата на морската вода, а вълнението на морето ще се усили до 2-3 бала. Слънчево и в планините, като в следобедните часове е възможно краткотрайно заоблачаване. Максималните температури по най-високите върхове ще са между 11 и 15 градуса, а в курортите от 18 градуса на леко до около 28 градуса в Банско и в Добринище. Ще духа слаб да умерен предимно източен вятър. Слънчево ще е времето и на Балканите, като в следобедните часове ще се заоблачи предимно над северните части от полуострова. Температурите ще останат по-високи от обичайните за периода. Предимно слънчево ще бъде и над по-голямата част от континента. Времени увеличение на облачността ще има над Алпите, където ще има краткотрайни превалявания от дъжд. Дъжд ще вали и на британските острови, на места над Скандинавския полуостров, както и в северните части на Европейска Русия. У нас и през уикенда, и в началото на следващата седмица ще бъде слънчево. По-значителни времени увеличения на облачността ще има над южните райони от страната в понеделник и във вторник, когато има малка вероятност за слаби превалявания от дъжд. Ще се задържи топло с максимални температури между 27 и 32 градуса. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви приятен ден!